ако се развият събитията позитивно за Украина, може да изпратим военни след 2 години, когато Украина освободи всички територии. Високоплатения служител на украинско специализирано ведомство, господин Тагарев, отскоро получава и заплата като министър на отбраната на Република България. Любезно сподели от национален ефир, че украинският посланник му е предоставил списъци, с които не иска конкретни боеприпаси и въоръжение. За да бъдат конкретни списъците, някой наш подлец и предател предварително ги е подготвил и ги е предоставил на украинската страна. И този подлец и предател е високоплатен от Украина и е имал достъп до тази строго секретна информация. Нашето контрразузнаване не може да го види, вероятно защото не гледа телевизия. Но ние, нормалните български граждани, трябва да го видим и да изритаме него и останалите подлеци, слуги и предатели там, където им е мястото.